Директорите на болници на среща с регионалната здравна инспекция заради COVID-ситуацията и работата на лечебните заведения. Какви решения се взеха на живо в емисията? Бой между момичета в училище в Пазарджик. Техни съученички ги снимали без да се намесят и клипът бързо е разпространен в социалните мрежи. 7 души застават пред съда за убийството на учителя Самуел Пати, извършено от радикален ислямист във Франция. По света и у нас в 18 започва Добър вечер. Допълнителни болнични легла във всички болнични структури за COVID-болни ще бъдат разкрити в София. Това заяви здравният министър професор Костадин Ангелов след среща с директорите на столични болници и регионалната здравна инспекция. До края на деня ще стане ясно къде и при какви условия ще бъде задължително носенето на маски на открито. В момента текстът на заповедта се пише в Здравното министерство. Татяна Йорданова, включваме с още информация. Добър вечер, Татяна. Добър вечер, Нора. Да, чакаме всеки момент да излезе тази заповед, след като премиера Бойко Борисов разпореди тя да бъде максимално конкретна и да е ясно в какви случаи маските ще бъдат задължително на открито. Днес здравният министър тук потвърди, че няма да бъде задължително да носим маски още с излизането от вкъщи. Това ще става при конкретни условия. Какви конкретни условия ще се изискват? И още един важен въпрос. Стигаме ли вече до недостиг на болничните легла? Чуйте сега от самия здравен министър. Ако слизате да се изхвърляте боклука и сте сам по пътя от входа на жилището, в което живеете, до кофата за боклук, няма да носите маска. Но ако чакате на една опашка за PCR тестове, например, това, което видяхме днес по телевизията, без отстояние един от друг, или чакате на опашка да си подадете документи за нова лична карта или да си смените книжката, на дълга опашка пред хранителен магазин, където няма дистанция, там ще трябва да носите маска. Леглата не са свършили в нито едно лечебно заведение. Основният проблем, който имаме в цялата страна, е персонала. Това са лекарите и сестрите, които са изключително изморени. Голяма част от тях вече почват да са позитивни. Голяма част от тях са под карантина. Това е единственото нещо, което ни притеснява. Легла ще намерим. Апарати ще намерим, хора трудно ще намерим. Това, което също стана ясно от тази среща между здравния министър, РЗИ и директорите на болниците, е, че всяка една болница, независимо колко е голяма и дали тя е частна или държавна, ще се наложи да отдели 10% от леговия си капацитет, именно за болни с COVID-19. Относно контролът за спазването на мерките и за носенето на маски на открито, здравният министър каза, че ще бъдат сформирани мобилни екипи, в които дори ще влиза и полицията, и те ще имат право да санкционират всеки, който не носи маска, когато това се изисква от заповедта. На този фон, в днешния ден, за съжаление, имаме нов рекорд на заразени с COVID-19, 1336 нови случая, но с уточнението, че са направени и по-голям брой тестове, 11505. Така общия брой на заразените в страната достига 31863 души, 17414 са излекувани в болница, остават 1633 пациенти, 93 от тях, за съжаление, са в тежко състояние. Починалите за деня са 11, това показват данните от единия информационен портал. Благодаря ти за включването, Татяна. Както разбрахте, все още не е издадена заповедта, с която носенето на маски на открито става задължително, тъй като текстовете се прецизират. Готови ли сме обаче да носим отново маски и на открито, провери Майя Димитрова. Само часове след като здравният министър обяви, че маските на открито стават задължителни, премиерът го поправи. Когато си върви сам по улицата, когато си кара колелото или когато е в парка, когато е на открито, когато няма струпване на хора, не е необходимо да носи маска. Ако иска по негово желание да го носи, но ние не го задължаваме. Пазарът обаче реагира бързо. Маски нямаме в момента. А цените в други аптеки вече не бяха същите.
Казаха ми, ето така, изберете си 3,75. В момента, в който бръкна в компютъра, вика, изненада аптекарката. Не вече 3,75, а 4,25. Вчера инфекционисти и епидемиолози се обединиха около въвеждането на маски на открито. На открито носенето на маски още повече увеличава безопасността при контакти с хората. Според математика Лъчезар Томов, в момента сме в ситуация на епидемичен взрив и е нужна радикална промяна на мерките. Ситуацията в момента изглежда неконтролируема. Така се ръста даже малко по-бърз от експоненциалното. Такава мярка се слага последна, след като са изчерпени предишните мерки, свързани с друг режим на работа, друг режим на преподаване в училище, ограничаване на нощния живот. Ето ми е маската. Маската си я носа на автобуса, на такси се качвам, пак се слага маската. Румяна работи в ресторант. Готова е да спазва всички мерки, да носи маска където и кажат, стига да не загуби работното си място. Да не затварят нищо, за да може хората да работят. Защото няма да умират от това вирус, коронавирус, ами ще умират от глад. Според математическата прогноза на Лъчезар Томов, първите дни на ноември ще наближим 50 000 случая. Това ще има сериозен ефект върху здравната система и смъртността. Въпросът е, има ли полза от хора в интензивно, ако една сестра се грижи за 10 човек, вместо по 3 души на човек, както е нормалната здравна система. Заповедта на министъра за носенето на маски на открито се очаква да бъде подписана до края на деня. Поредният PCR тест на президента Румен Радев, направен след кацането му вчера в София, е отрицателен и е потвърдено от две независими лаборатории. Това съобщиха за посвета и у нас от пресекретарията на държавния глава. След три отрицателни PCR теста, директорът на РЗИ София Данчо Пенчев лично е взел решение да отмени карантината на Румен Радев. Това съобщи на медиите самият Пенчев. Визитата на Радев в Естония беше предсрочно прекратена заради контакта му с заразение с коронавирус шеф на военно-въздушните сили генерал-майор Димитър Петров. Пред медиите на летището в София вчера президентът нарече случилото се активно мероприятие, организирано от, цитирам, негови доброжелатели в кавички. В коментар по темата премиерът Борисов заяви, че ако някой е подценил темата с карантината, това не е проблем на правителството. Преди малко помолих колегите от ДАНС и ДАР да проверят кои са тези доброжелатели, в кавички, които искат да минират действията и на правителството, и на президентската институция, или какви са тези конспиративни теории и кой би вътре в България искал да попречи на нещо, което е толкова полезно за България. Така че, ако някой е подценил темата с карантината, ние ще имаме министър Ангел след малко и по тази тема включване, не е наш проблем. Преди това Бойко Борисов обясни, че всичко, което България е трябвало да направи по инициативата Три морета и подготовката на президента за участието му във форума в Естония по темата е направено. Затова и премиерът беше категоричен, че не може да приеме каквато и да е критика, че не подкрепя инициативата, в която България е инвестирала вече 20 милиона евро. Той припомни, че ние сме шестата страна, която участва финансово в Три морета и националната координация на формата е на много високо ниво, като отговорността за това е поверена на вицепремиера Екатерина Захариева. В отговор на днешните уверения на министър-председателя, че абсолютно всичко, което България трябваше да направи от страна на правителството за инициативата Три морета е направено, пресекретариатът на държавния глава разпространи информация, според която през февруари българският премиер се е разграничил от идеята за създаването на инвестиционен фонд в рамките на инициативата, а преди месец външният ни министър е предложил отлагане на българското домакинство. Първият човек у нас, диагностициран за втори път с COVID-19, е заместник-кметът на община Русе Енчо Енчев. Първата му положителна проба е била преди 4 месеца. В момента се лекува от пневмония в белодробната болница в Русе. Състоянието му е добро. Според медиците, повторното заразяване на заместник-кмета Енчо Енчев вероятно се дължи на недостатъчно изградени антитела в организма му. Първият път е бил с положителен PCR тест, но без симптоми. При всички случаи е уникално. Може би да има някакво обяснение. Ако не са изработени достатъчно
количество антитела при първата среща с вируса. Нямаме информация за нито един тест, който е възможно да бъде разменен. Още в неделя Енчуенчев се е почувствал зле и е потърсил лекарска помощ. В сградата на общината е направена пълна дезинфекция. Той не е бил и с нас като на работа, тъй като от предната седмица беше в командировка. За себе си не се притеснявам, вземаме мерки, носим маски в службата, имаме дезинфектанти. Днес положителен резултат даде друг заместник кмет на община Русе Димитър Недев. От белодробната болница казаха, че от петък има ръст на приетите с коронавирус. На ден постъпват по 5-6 пациенти. До момента са регистрирани 12 COVID легла, а болните са 20. Най-вероятно до утре те ще станат около 30 болните. В момента сме в процес на разкриване на нови 12 легла. Просто се опитваме да отговорим на наплива на пациентите. В белодробната болница очакват да подпишат клиничната пътека за COVID-19, тъй като вече изнемогват финансово, защото за лечението на болните с коронавирус и допълнителните защитни средства се правят много разходи. С коронавирус е диагностициран и председателят на Общинския съвет на Русе Иво Пазарджиев. Въпреки недоволството на някои общински съветници, заседанието им утре няма да бъде отменено. Има малък шанс коронавирусът да изчезне, така че хората ще трябва да живеят с него, смята британски учен от правителствена комисия за пандемията. Според британско проучване на по-голям риск от заразяване са изложени и жените, и хората с наднормено тегло и астма. В Чехия взимат още по-драстични мерки. Правителството нареди повечето магазини и услуги да спрат да работят. Темпът на зараза в Чехия е най-висок в Европа. Според здравния министър на страната, чешката здравна система скоро ще стигне границите на капацитета си. Маските на открито и закрито стават задължителни, когато не може да се спази дистанция от 2 метра. Личните лекари определиха зелен коридор в работните си часове, за да поставят безплатните противогрипни ваксини, които получиха след дълго чакане. Специалната организация се налага, за да няма опашки пред кабинетите и да се избегнат срещите между здрави и болни пациенти. Добър ден! Идвате за противогрипните ваксини? Да, вие дойде в час. Пенка и Здравко са семейство от 45 години. И двамата са с хронични заболявания и не пропускат да се вакцинират срещу грип. За втори път имунизацията им е безплатна. Винаги ние си вървиме комплект двамата. Миналата година нямахме заболявания. Той, въпреки че е на такава възраст, ходи по работа тук-таме и има контакт с повече хора. Аз нямам толкова контакт. Придобиваш някакъв имунитет спрямо тия настинки, грипове и така нататък, които са предпоставка за усложнение. Семейство Чавдарови са сред 150-те пациенти от листата на доктор Николова, които подлежат на безплатна имунизация срещу грип през тази година. Избирам пациенти, които са освен над 65 годишна възраст и такива, които имат по-сериозни хронични заболявания. Имат диабет, хипертония, инсулти. Все пак хора, които са по-високо рискови, отколкото само възрастта. Безплатните ваксини ще стигнат за около 15% от хората на 65 години, а за да няма струпване пред кабинета, доктор Николова е създала специална организация. Работила съм с хронично болните и с острите преди обяд, а след това съм започнала да работя с пациентите, които са за ваксини, за да мога да им осигуря коридор тогава, когато няма да има хора с респираторни заболявания. Медиците призовават възрастните хора да си записват предварителен час за поставяне на противогрипна ваксина, за да избегнат чакането и срещите с заразно болни пред кабинета. Отново агресия в училище и пълно безразличие от страна на присъстващите. В двора на Пазарджишко училище две момичета се биха, ритаха и скубаха пред очите на техни съученици. Скандалната случка била заснета с телефон и, разбира се, качена в социалните мрежи. Конфликта между двете ученички възникнал преди няколко дни в голямото междучасие. Грозната ситуация се разиграва ето тук, в двора на Пазарджишкото училище Георги Брегов, на метри от един от входовете. Причината за сбиването между двете момичета била подхвърлени обиди между тях. Едното момиче е казало реплика, която е чуло в класа по адрес на другото момиче. Но с идеята да станат приятелки, в смисъл чисто приятелски, тя отива и казва какво чува за нея. И за съжаление това не е било разбрано правилно.
По време на боя присъстват и техни съученици, които обаче не се намесили, а напротив, заснели с телефон случващото се. Впоследствие клипът бил качен в социалните мрежи и за кратко време набира популярност. Действително грозно, непристойно поведение и ситуация, която буди много размисъл и в същото време и тревога за това, което се случва с нашите млади хора. От училището са категорични, че охраната реагирала веднага след подадения сигнал за случилото се. За сега санкции на ученичките няма да бъдат налагани. По предложение на класните ръководители предстои да бъдат изготвени планове за обща подкрепа на момичетата. Извършват се проверки от детска педагогическа стая и отдела за закрила на детето. Министерството на финансите публикува проектобюджета на държавата за следващата година. Той ще разпределя под 40% от брутния вътрешен продукт на страната. Приходите ще бъдат по-малко от заложените разходи. Така бюджетът ще бъде с очакван дефицит от 5% и ниво на държавния дълг спрямо брутния вътрешен продукт 25,6%. Очаквано минималната работна заплата от 1 януари ще достигне 650 лева и ще остане непроменена до 2020. Трета година. 30% ще бъдат увеличени доходите на хората, работещи на първа линия в борбата с коронавируса, а с 10% на останалите заети в държавния сектор. Основните приоритети тази година остават образованието, здравеопазването, социалната политика и отбраната. Служители от системата на МВР във Варна излизат на протест. Причина за недоволството им е решение на Министерския съвет от август, според което възнагражденията в 34 държавни ведомства се повишават с до 30%, като промяната не засяга единствено служителите в МВР. Социалната мярка е насочена към персонала на администрациите, които са на първа линия в овладяването на пандемията и справянето с последствията от COVID-19. С подробностите за протеста сега от Варна включва Петър Дойкински. Разкажи ни повече, защо протестират хората. Добър вечер. Преди да чуем техните искания, ще кажа, че протестът на служителите от системата на МВР във Варна е насрочен за 18.30 тази вечер. Той ще е мълчалив. Въпреки, че все още няма 18.30, някой от протестиращите вече са тук до часовниковата кула в Варна. Очаква се по-късно към протест да се включат и пожарникарите, представителите и служителите на гранична полиция, жандармерията и пътна полиция. Но какви са исканията на протестиращите служители от системата на МВР, ще ни каже Ивайло Янчев от Синдикалната федерация. Добър ден! Здравейте! Към момента основното ни искане е увеличение на нашата основна заплата. Нашето недоволство е поради от факта, че с Министерство постановление ние не бяхме предвидени в това увеличение, а въпреки за борбата с COVID-19. Тази вечер Синдикалната федерация на служителите в МВР започваме регионални протести, като първа във Варна, Русе, Кърджали, Пловдив, Бургас, Видин, като национален протест за 8 ноември. Очакваме диалог с Министерството от тук нататък. Виждате, колегите се събират. Мисля, че нашето искане е справедливо, тъй като работим ежедневно с хора, има пряка опасност за нашето здраве и живот. Добре, благодаря ви за това. Протести са предвидени, както чухте, и в други градове на страната, Пловдив, Бургас, Русе. Ако до 8 ноември не се постигне диалог с Министерството и служителите от системата на МВР, ще се подготвя и национален протест в София. Разбрахме те, благодаря за включването. Отново протест пред Съдебната палата в София с искане за оставката на главния прокурор. Организатори са от инициативата Правосъдие за всеки. Сега оттам включваме Тихомир Игнатов. Тихомире, какви са посланията от днешния протест? Добър вечер. Това е пореден протест пред Съдебната палата с искане за оставката на Иван Гешев, както и с искане за реформи в прокуратурата и съдебната власт. Не случайно протестиращите се събират именно тук под прозорците на кабинета на обвинител номер 1. Малко по-късно тази вечер от трибуната очакваме изказвания от известни адвокати и правозащитници. След това е планирано и шествие в защита на върховенството на закона, което ще приключи пред сградата на Висшия съдебен съвет. Благодаря и на теб за включването. В Грузия мъж държи 20 заложници в банка в западния град Зугдиди. Нападателят иска 500 000 долара, според грузински телевизионен канал. Мъжът не е разпознат.
Дал е 2 часа за изпълнението на искането си, но те са изтекли без промяна в ситуацията. 7 души застават днес пред съда за убийството на учител във Франция. На възпоменателна церемония в Сорбоната президентът Макрон тази вечер ще награди посмъртно жертвата с най-високото държавно отличие – ордена на почетния легион. Покойният Самуел Пати беше обезглавен от 18-годишен ислямист от чеченски произход, защото показвал на учениците си карикатури на пророка Мохамед в час, посветен на свободата на словото. Нападателят беше ликвидиран малко след кървавото си деяние. 2 малолетни взели пари за информация за жертвата и родител, който е разменял текстови съобщения с нападателя, са сред 7-мината, които днес застават пред съда. Бащата на ученичка, обявен като Брахим Се, е започнал онлайн кампания срещу учителя. В видеопослание настоявал за уволнение, дал адреса на училището и дори внесъл оплакване за разпространение на порнография. Самия Пати е дал показания пред полицията по случая 4 дни преди смъртта си. Той отрекал да е приканвал учениците мюсюлмани да напуснат класната стая преди да покаже карикатурите на пророка Мохамед и само е помолил всеки, който би могъл да се шокира по някаква причина, да извърне поглед за няколко секунди. Целта ми, когато ги помолих да погледнат встрани, беше да не се почувстват обидени. Учителят дори подал жалба за оклеветяване и разкрил, че ученичката, оплакала се от поведението му, е отсъствала от въпросния час. Тя се измисли история по ученически слухове. Това е невярно твърдение с цел да се навреди на репутацията ми като учител на колежа и институцията. Пред властите бащата Брахим казва, че не познава нападателя. Твърди, че не си спомня първия им разговор на 9 октомври, защото тогава е контактувал с много непознати заради постовете си във Фейсбук. На следващия ден си разменили текстови съобщения. Тогава убиецът Анзоров отбелязва, че през 2015 е имало точно същия случай. Става дума за нападението срещу редакцията на Шарли Ебдо. Бащата отговаря, че благодарение на Аллах това не му говори нищо. Третият и последен разговор е на 13 октомври, но Брахим отново твърди, че не го помни. Отрича да е подтиквал родения в Москва Анзоров към саморазправа. В телефонен разговор с руския си колега Владимир Путин, президентът Емануел Макрон е призовал за сътрудничество в борбата с тероризма. Руската страна е определила нападението над Пати като варварско убийство. Аз ще завърша с това, че дни преди премиерата на втория сезон на сериала, създаден по мотиви на Междузвездни войни, Мандалорецът беше показан негов трейлър. По всичко личи, че този път ще има повече разказ и по-малко екшън, коментират киноманите. Такава е и заявката на двамата продуценти Джон Фавро и Дейв Филони. Сегашният сезон започва там, където свърши предишния, но този път сериите са много по-свързани, а залогът много по-голям. А от трейлъра става ясно, че Мандалорецът, ловецът на глави, в ролята Педро Паскал, има нова мисия да върне детето, или както всички го нарекоха, бебето Йода, при себеподобните му. Това е финалът на емисията. Приятна вечер и довиждане!